национална телевизия, има записи в Българското национално радио, има участие в детската мелодия на годината. В БГ Радио все още не е идвал, скоро му предстои сингъл, ще го чуем и там. В колекцията си има награди повече от 100. Вече не ги броих. Едната от първото международно участие в чужбина, което се проведе в курорта Майори в Италия, и там Кристиан спечели първото място сред деца от 8 държави и 12 членно международно жури. Една година по-късно взе участие в международен конкурс в Прага, откъдето се върна с 2 първи места. Най-голямата награда за Крис обаче са аплодисментите на публиката. Крис обича животните, обича да помага на хора в нужда, мрази лъжите и лицемерните хора. Кристиан е член на Успелите деца на България, на фондация Дмитър Барбатов и е част от фондацията вече 4 години. Кристиан Павлов! Only you.